под белега на Рим, на скалата, който шепнеше. Те намериха не просто злато, намериха история, заровена от векове. Монети, статуи, ковчези, всичко от римските легиони, забравено и прокълнато. Вълчан стоеше като вкаменен. Поп Мартин коленичи. Очите му не гледаха богатството, а бъдещето. С това можем да откупим свободата си, прошепна той. 15 каруци злато. Руският император не може да откаже. И тъй изпратил вест, писмо, запечатано с восък и молитва. До руския император, самодържеца на севера. Но отговорът дошъл хладен. България трябва да се бори сама. Тогава мълчанието на пещерата се превърнало в клетва. Поп Мартин, заслепен от гняв и предателство, решил да задържи богатството. Вълчан, да погребе завинаги. Кой пръв вдигнал ножа, не знае никой. Казват, че огънят в онази пещера горял 3 дни. Когато хора от дружината се върнали, намерили само следи от битка и една каруца, пълна с пепел. От тогава, който тръгне по техните стъпки, не намира свобода, а сенки. Казват, че проклятието на златото още тежи, защото то било събрано не за храм, не за Господ, а за откуп, който никога не бил платен. И така, златото на поп Мартин и Вълчан още спи под земята. Прехвърляно, разграбвано, забравяно. А родината? Тя по-късно се освободила сама, с чужда помощ, но без златото им, само легендата остава. И тя шепне същите думи, които камъкът им каза първи. Не всичко, което блести, носи светлина.